След цяла година музикална пауза, певицата Вяра Панталеева се завръща с нова песен, която е озаглавила Вярвам. Повече за нея видеото ще ни разкаже сега самата тя. Казвам добро утро на Вяра. Вяра, която ни представя Вярвам. Да. Добро утро, радвам се да те видя. Аз много се радвам, че си при нас в студиото. Разкажи ни повече сега за песента. Започвам. Песента се случва с подкрепата на Национален фонд култура, за което съм много благодарна. Текста написахме заедно с моят съпруг Чавдар Цолов. Музиката е негова, аранжиментът е негов и на страхотния Денис Попстоев. Очевидно сте добър тандем, защото има чудесен текст. Ами да, той всъщност беше първо написал един вариант на текста, той сам си го беше написал. Аз казах, не, чакай, дай сега да променим това. Дай да променим някои неща и така се получи това, което чувате. Какво послание искаш да отправиш с тази песен към аудиторията? Възможно най-позитивното. Всичко, което мисля и в което вярваме, е описано в текста. И хубавото, че и аз и Чавдар вярваме в тези неща, които сме написали. И се надявам да стигне до повече хора и някакси във всичките тези години, през които преминаваме, които като че ли не знам на къде ни водят. Се надявам хората все пак да се фокусират върху светлото в живота, върху светлата страна, да вярват, да... Ти такъв човек ли си? Винаги ли успяваш да гледаш нещата от позитивната страна? Не винаги, разбира се. Не винаги, но когато се загубя и погледна в тъмната страна на живота, винаги обръщам глава и си казвам, това ще отмине. И винаги търся... Така ли се измъкваш от трудните моменти? Ами, от трудните моменти човек, според мен, се измъква с мъдрост и с ум. Иначе няма как да се измъкнеш. И с такава хубава музика, която правиш. Ти да кажем малко и за видеото, което в момента и нашите зрители виждат. Видеото е супер минималистично, както се вижда. Аз просто сменям различни цветове тениски. Като идеята е дъгата. Всъщност дъгата, да, цветовете на дъгата. И всъщност идеята тук е не да наблегнем на скъпа, лъскава визия, а да наблегнем на смисъла и в музиката и в посланието на песента, което е да вярваме в светлото бъдеще, въпреки всичко, и все пак да не забравяме да ценим и да оценяваме малките мигове и моменти на един ден. Кажи ми какво каза твоята дъщеря за тази песен? Ами тя, моята дъщеря, по принцип много не подкрепя нашето творчество с баща. Защо така? Ами не знам, може би е някаква ревност, но обикновено като и пуснем някаква песен и тя не иска да я слуша. Ти работиш с малки изпълнители, с малки дечица. Твоята формация беше вокална група Мики Маус. Да. В момента сме в ваканция. Вчера пуснахме ново видео с децата. И живот и здраве, септември месец трябва да се видим отново, за да си продължим нашия музикален път. Истината, че в целият този безумен свят моето спасение е работата с децата. И музиката със сигурност. Пожелавам споделен много успех на песента Вярвам, да можеш благодаря да я представяш сега през летните месеци на големи публики и всички много да се радват. Благодаря много за това гостуване. Вяра Панталеева в студиото на България сутрин.